Здравейте и добре дошли в поредното видео. В днешното видео днес ще играме Clash Royale. Ще използвам трите мускетарки. Да, точно така. Карта, която от 2017 не е използвана. Сега получиха бъфа, именно бъфът им е Melee Damage. Не съм сигурен как му го проверя, но доколкото знам, мисля, че имаха Melee Damage или... Мисля, че още бъфа, мисля, че не е влезен в... First Village Search сезон, но все пак сега ще използваме мускетарите този сезон. Да видим сега как се усещат и как ще се усещат по време бъфа. Така. А сега нека да започваме. След това ще отваряме и от тук съндъците, че нека да започваме. Така. Та нещо, което ще е този бъф. След това, че ще им добави Melee Damage и... Да, ще стрелят по-бавно, ще имат повече хелт. И мисля, че ще могат да оцеляват Fireball. В смисъл... Което си е лаво, смисъл, човек. Затова има една от слабите страни. От слабите ми. Това бе най-голямата контра им беше точно това. Fireball. И това бе прекалено голям проблем. Така. Почти нищо не направихме благодарение на тях, но... Така. Да. Не знам, все пак пишете в коментарите какво мислите за този бъф. Ще спаси ли картата? Ще направи ли по-използваема? Не знам, смисъл ще е ли щупена ли ще според вас? Балансирана ли ще? Според мен, че картата ще бъде използваема. Да, няма да е супер щупената, нали? Няма да е най-щупената карта, но поне ще е използвана, ако не е друго. Но за сега се може да предполагаме. За когато пуснат бъфа, вече не всеки може да използва и тогава вече може да говорим за това дали ще е щупено или няма да е щупено. Тъй, че да. Така. Не, човек, ти си баш с сменя, бе, смисъл, той играе Inferno Tower през 25. Со човек, който го играе това? Ти баш си сменя. Пуска мускетарите. Мускетарките. Така. Дай. Не, човек, той е Inferno Tower. Братлет, смисъл за добър смисъл. Да, нека сменим нещо всъщност. За също да, че продължим така. Тук напълно съм си минал, че спечелих. Смисъл, можех просто да се защитавам. Не успях майнери, но... Да. Така. Така. Игращото много неприятен дек. Вижте, даже в този дек имаше Fireball. Чакай да не са. Или Fireball, или Earthquake. Едно от двете ще има. . 。  . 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
Добре. Успяхме да се справим с прасетата и с... Успяхме да се справим с пуша, но... В това време ние се опитаме да го накажем. Така. Айде, пресираме. Пресираме и отляво и отясно. Айде. Вижте какво направихме от лявата страна. Да, разбира се, той ни води по демидж, но... Вече пробвам да го нападна по този начин. Така. Аз бързо, сноубол. Добре. Ще удари един път. Не. Нищо, поне бомбата му наби изключително много демидж. Добре, сега дори го води, бе, да, с малко, но все пак. Това може да реши... Това може да реши играта в крайна сметка. Добре. На 500 само стана кулата. Не. Добре. Добре. То не е много добре, не. Да, да кажа, че хит не е добре. Не, също, чакай момент, той се използва фарбола. Аз мога да направя това. Не. Се чакай в момента, че загубим по много тъп начин. Не, бързо поне му взема кулата. Не, поне някакъв минимален шанс поне да имаме. Не, човек, това дека отвратителен на човек. Човек, това дек, който ти го играе, това изключително никакъв скил няма. Това е дек, където, не знам. Пускам така му с китарите. Не. Забравя. Човек няма да видим по какви малумни начин го. Аре, продължаваме. Между москитарите мога да кажа, че москитарките се усещат прекрасно, мога да кажа. Смисъл... А бърчета смисъл имаше фаербол. Не да кажеш нещо, нали, имаше перфектна контра. Смисъл... И пак се справят за добре, мога да кажа. Така. Не, само това не ги бие добре. Така. Охо, айде пускаме един балон. Съм сигурен, че ще има някакъв тавр. Все нещо ще отговори. А, не, няма. Не. Така. Бързо. Да му убием да мича на такова. Добре. Сега дори да не вземе тази кукла, пак го водим с демидж. Да, с малко, но пак. Все пак. Бе, човека съм впечатлен, наистина смисъл от москитарките. Меко казвам, съм впечатлен. Смисъл, очаквах, че карта, която струва 9 елексир. Да, разбира се, бейс ползваемо, на което са през 217, което още съществуваше хил спела. Само тогава бе използваем. Нещо в принцип въобще не бяха използваеми. Не. Това направих някакво... Добре.
Дай. Така. Давай, един майнер. Не, брат, смисъл не заради спеката. Не пускаме Инферно, аз пък Инферно Бомбер Тавър. Та спами. Така. Това колко мърза, като гледаш с такива спамерски декове. Добре, успех поне му убия доктора. Така. Добре, спяха спечелен, ето. Човек, те мускитарките съм впечатлен, ако казвам това. За тази карта... Човек, аз се представям тази карта като бъфна. В смисъл, като бъфа вече излезе. Човек, аз се представям като бъфа вече излезе. Колко ще са счупени. За човек, то или има електроджант, или има голем. Обаче предполагам, че поне като му гледам картите, каквито има, мисля, че има голем. Което е досадно. Това е изключително досадна карта, смисъл голем. Особено като го наспамат, смисъл, като почва да спамат някакво... Затова нека се възползвам, докато още не го... Добре, пуснам го. Като зачу, че в момента е с изключителен аксир disadvantage. Мисъл... Водим го по аксир изключително много в момента. Да, ще си позволя, ако се направя да пусна мускитарите. Направо ще си позволя, ако се направя да пусна мускитарките. Не. Та карта трябва да сблъскам обаче назад. За да не ми ги убие. Пускай. Така. Не. То майнер въобще нямаше смисъл тук да пускам много. Така. Добре. Един вид се чувствам малко по-комфортно. Вече ще пуснете така с китарките, го потормозиме малко. Мене бихнал супер много демидж, бе, човек. В смисъл, това си е изключително много демидж. Не мисля, че не вземам кулата. Това трудно може да го дефендем. Не е невъзможно да го дефендем, но пак... Не, то, че... Това че е досадно. Това че е гадно, ама айде. Човек, пускаме тук един мускитари. Не. Те пък мускитарите... Не. Върнаха се добре. Но то не върнали. Брат, не. Смисъл, не. Загубих ето по много умен начин. Това е единството, което мога да кажа. В момента загубихме по изключително умен начин. По много глупав начин мога да кажа, направо загубихме. С това загубихме не защото печалата не е игра, просто защото мускитарите решиха да се мръднат. Просто ни пуснах. Направете место. Така. Направете място. Тук. Добре. Така. Електродрагон.
Един златен принц. Просто не знам какво кажа, човек. Друго освен, че Golden Knight е може би една от най-добрите карти в цялата игра. В смисъл, изключително щупен. Добре, взимането каквото не ми трябва. Че го направим от другата страна, една атака с москитарите. Добре, умря само една обирам от москитарките. Вот. Човек, близо какви отвратителни дека направи игра, човек. Сега. Добре. Тази кула вече не е сигурна. Само номера е. Не, човек. Не е толкова. Това ни приключена тук стоя. Човек, това е просто отвратителна карта, бе, човек. Това е направо отвратителна карта. Така. 6, 5, 4, 1. Аре, почваме. Почваме го, човек, се спане. По друг начин няма как да се справя с в момента. Не. Добре. Не. Е толкова, човек. В смисъл. Това фон нещо, което трябва да направи в момента е да пусне. Не приключи, смисъл. Трудно може да спечелим тази. Даже не знам кажа, че направя невъзможно дата. Не, човек, ти знам, че сложим някакъв трябва някакъв мини пека или нещо гигантска ли, не знам. Айде сега закрием видеото, аре от времето тук награди от клана. Добре, 4 звезди. Добре, дори не знам това си какво можем да даде въобще. Добре, 3 звезди. Като върхме за вини пека. Добре, 3 звезди. Човек, това само карта ли ми дава или какво? Да, той ми дава карта, които въобще не ги използвам. Както и да е. Това също готино. Това е готино. Добре. Това беше за това видео. Не човек, ако ви кефи така искате продължим да правим видео. Разбира се, не забравяйте да фразите камерата и да фразите този лайк. Да се абонирате за канала. И да.